нерви от такива работи. Нямам нерви. Знаеш ли го това парче? Не, не, не. Малко за рок и рол да си поговорим. Милена Славова. Милена Славова, с която тя ще ни обясни дали музиката се променя през годините, защото знаете, че тя направи албум с стари парчета, които сега са изсвирени акустично. Както и за здравословния начин на живот. Ето, здравословен начин на живот. Милена говори за здравословен начин на живот, което по принцип не кореспондира с живота на една рок звезда, но пък тя ще ни обясни какво е да пие стипило и си сребърна вода. Не. Тя пие сребърна вода. Сега ще виж, може би затова има такъв глас. Сребърен глас, сребърна вода. Милена Славова. 35 години на сцена. Един наистина голям юбилей. Как минаха за теб? 35 години всъщност сено бяха вчера в интерес на истината. Всички събития, интересни срещи с хора, като, така като влезе в подробности, като се замисля и наистина сено беше преди година, две, три. Промени ли ти се твоята музика през тези години? Не мога да кажа дали се променила. Всъщност аз не съм се променила и предполагам, че и настройката ми към създаване на музика не се е променила основно. Но това, което примерно направихме сега в акустичния албум, който се казва Акустик, това са такива стари, добре познати парчета, които всъщност нарочно ги променихме, за да им дадем така една нова енергия. Сега на 25-ти имам и юбилей и представяне на албума. Как се прави концерт в тези времена? Времената са си супер. Просто това, че някои някакви неща налага, според мен живота продължава, не трябва да се потискаме, да се депресираме. Феновете са си същите, енергията в хората е същата и това, което трябва да се случи, да тази енергия да продължава да я запазваме. Ние трябва да сме в синхрон с природата. Абсолютно много витамини. Примерно, ето сега пия сребърна вода от известно време, понеже съм чела какви свойства има. И това е, когато живеем здравословно, с готини хора наоколо, като слушаме готина музика, приемаме положителна енергия. Преди няколко месеца направи един коментар относно за и против еднополовите бракове. Смяташ ли, че трябва да има граница в тази посока? Аз мисля, че първо трябва да има морал, защото нещо напоследък, морала, уважението, възпитанието, нещо минаха много на заден план. И не мога да разбера защо при положение, че сме 2021 година, вместо да взимаме хубавите неща от света, от Европа, ние почваме да взимаме от тайката. Тоест, в момента е една световна криза. Да, с това се чуда, вместо това да е номер едно проблем, как да се дигне икономиката, стандарта на хората да се върне такъв какъвто е бил и да се развие, тук се обсъждат някакви неща, които има тотално, според мен, нямат нищо общо с това, което се случва в момента. За мен световният проблем е това, че хората страдаха за тези две години и ще продължават да страдат, докато нещата се наместят. А не дали ще има случая гей бракове и да се унаследяват един друг. Това са някакви неща, които никой не го интересува. Първо, искам да кажа, че аз съм против това, защото за мен майка и татко са семейството. Оттам нататък какви връзки кой с кой има, си е негова работа. Но нека да не бъркаме двете неща, защото къде отива възпитанието, къде отива това нашата толкова дълга история и морал, и въобще целият ни начин на съществуване изведнъж се потъпква с някакви наложени ни мерки от някъде. Не съм съгласна. Нямаме земеделие, златото ни открадоха и някакси в един момент България почва да се свива, да се мачка и да вехне. Ако сме с Европа, дайте да видим хубавите неща и държавата да се развива. Не знам, и в много хетеросексуални бракове също има зле възпитани деца, така че възпитанието няма връзка с това нещо. Но мене ми хареса това, което каза. Аз си мисля, че съм си същата. Колко е хубаво да си мислиш, че си същия, въпреки че трудно е да бъдем същите. А като става въпрос за това, че направила някои парчета в акустичен вариант, за мен е най-добрият такъв пример е с Ерик Клептън и парчето му Лейла, което е оригинала е записано в 70-та година. Знаете, това е голямата му любов за тогавашната жена на Джордж Харисън, Пати Бойд. И излива цялата си любов. Това е един невероятен порив, това парче в 70-та година. Следващия вариант на това парче е в така наречената unplugged версия, акустичната версия на Ерик Клептън. Вече той е 40 и доста годишен, оженил се за
запати, развел се за нея и е в един много по-бавен и много по-такъв, как да кажа, меланхоличен вариант, отколкото при това. Смисъл, как се отразява музиката на иначе същия Ерик Клептън през годината? Не може да бъдем същите, за най-голямо съжаление. Тя е същата, но може би ще чуем по-различна, Милена. Аз обаче мисля, че тази тема, която тя засегна за еднополовите бракове, е много важна. Още повече, че Европейския парламент буквално преди дни прие резолюция те да се приемат вече във всички страни на Европа. Сега, аз нямам нищо против, смятам, че трябва да се уважават правата на всички хора. Също като не е, обаче мисля, че това не е най-най-същественият проблем, че икономическите и здравните са по-важни, но искам да кажа нещо по повод Милена. Милена си, т.е. да кажа нещо за бунтарството. Когато се каже Милена, Милена се свърза с бунтарство от 80-те години. Тя тогава се бунтуваше срещу Живков, така. Така. Сега, тя днес има някаква позиция по даден въпрос. Примерно, полово разнообразие, но полови бракови и така нататък. Има си, тя си има позиция. Друг има друга позиция. Обаче, след като сме толкова толерантни към всички, защо не приемаме сега нейната позиция? Тя може да греши, може да не греши. Защото си спомняте случая, когато тя беше много обругавана, оплювана, заради това, че примерно харесва или не харесва нещо. Тоест, тя говореше за това, за тази толерантност. Аз съм тотално за толерантността и еднополовите бракове нямам нищо против. Обаче, нека значи, стигаме до там, че Милена си е бунтар и не се е променила. Да. Така, относно сребърната вода, как може да не знаете за сребърна вода? Направо съм изумена. Аристократите защо са яли със сребърни прибори? Защо днес бебетата им се купуват сребърни лъжички, сребърна чиния и чашка, който може да си позволи заради сребърните иони, които се отделят, които действат, убиват всички патогени, вируси, бактерии и така нататък. И та, Милена, предполагам, за това пие значи, сребърна вода. Аз искам утре сребърна вода. Тук, сребърна чашка или сребърна вода? Сервизи вкъщи всички са сребърни, така. Ти за това си здрава. И няма COVID, няма всичко е сребърно. Една реклама продължаваме след това. Отиваме в Монако. Нямаме хляб да хапнем дори. Знаем кой гений от това ни реши. Празни щандове и празни гради.